3 зимни сделки и с изключително... Само че притежанието е изгубено на фланга, къде още един от играчите на Славия, който дава... Представянето в отбрана е с ясно различни показатели за Берое у дома и като гост. Официално предупреждение. Себастиан Вия. Късо за Вини Триболе. Подаване на Вини Триболе. Шанс за Берое. Спасяване на Светослав. Може би една от техните мечти беше да гледат дълго време Божидар Пенчев с екипа на любимия си тим. Венцислав Керчев по-напред дори от... Темитопе, нарушение на Карлос Охене срещу... Темитопе бе съборен. Уерик към Темитопе. Вини Триболе очаква подаване. Темитопе се спря, реши да играе сам. Намери Уерик, изпреварен от Йоан Зи. Все пак изчака своите съотборници. Темитопе. Соломони. И с оглед предстоящите двубои, нищо нелогично Костов, но така и до гол не се стигна. Във вратата на Родриго Ачинели. Сега нова възможност обаче за Локомотив София. Не до там добро подаване към Карлос Франса. Все пак бразилица играе. София до Стара Загора, както вече стана ясно, организираните фенове на Локомотив от школата и дори и треньори от академията са коментирали, че Вини Триболе успят хубаво гърдите. Отново колебания за Локомотив с изчистването на топката може да се окаже. Обаче то е 23 победи за Берое, 14 равенства и 15. Успеха за железничарите. То е част от получилите се резултати за тима в хода на целия сезон. Тъджо в полза на Берое. Segundo Пачаме към Темитопе Исак. Пачаме обаче изпреварен в случай от Меси Виато Мусока. Клерис Ербер, Брайан Перея, може би те двамата бяха сред играчите в тима на Ботев Враца, които се справиха. Сега за Ботев Враца ще бъде много важно да не се повтори историята от двубоя с Сетър. От Артур Мота, която се оказа достатъчна, за да се избегнат още проблеми за старозагорци. Темитопе Исак с центриране. Накрая по-конкретен опит от... Сега Пачаме взе първата топка. Темитопе Исак. Препънат от Мартин Смоленски. Бран Перея на близката града. Мендоса слага Исак, преследван и задържан от Клерис Сербер. Успя да се измъкне и от Сербер, и от Диого Барбоса. Нарушение. Центрирането на Ачков не доведе до проблеми за гостите. Карлос Алгара. Смоленски след това.
Чайно преди малко казах, че ако бъде потвърдено попадението за Хебър, защото там е вдигната засада, т.е. втория гол за Хебър не е зачетен. Да, гола на Локомотив София срещу Пирин е потвърден. Попадението там вече е официално, така че Локомотив София в 3 минути, също както и тук във Враца. Така че Пирин на практика не разполага с много време да отговори на предизвикателството и да съхрани своя елитен статут. Реши да действа твърде индивидуално. Уерик позабави се, не успя да комбинира със свой съотборник, след това претендираше, че е имало нарушение срещу него. Много желание днес от Бран Перея, капитана в ролята на същински лидер. 3 минути, впрочем, между другото, добавени. Обаче имаме 2 жълти картона за футболисти на Берое. Триболе. Вече изнесен на крилото или не, всъщност това беше Темитопе. Аз ми фед. Темитопе с дълго подаване към Франциско Сагардия, Пламен Андреев много навреме.